Броя на починалите в силното земетресение, което удари източна Турция в петък вечерта, се увеличи на повече от 30 жертви, предаде агенция Франс Прес. Земетресението с магнитуд 6,8 по скалата на Рихтер удари в петък вечерта провинция Елагъс, като епицентърът на труса беше в малкото крайбрежно градче Сиврице. Трусът беше усетен и в съседните градове и държави. Броят на ранените също расте и към момента са над 1600 души. Благодарение на екипите до момента живи са извадени повече от 40 човека. Над 80 сгради са напълно разрушени от труса, а поне 645 са силно повредени в Елагъс и Малатия.